Това ден продължава сметката за вота, който наближава на 29 октомври, след като Сиела Норма поиска от ЦИК 3 милиона повече за машинното гласуване и още, разбира се, обобщение за организацията на изборите към днешна дата, 13 октомври. Какво е положението? Има ли притеснения и пробойни, които все още не са запълнени? Говорителят на комисията Росица Матева е тук при мен. Здравейте, госпожо Матева. Здравейте. Радвам се да ви видя. Влязохте с усмивка в студиото, да. И веднага ви попитах всичко наред ли е. Спокойни ли сте от гледна точка на времето, което остава до изборния ден и организацията, която продължава да тече? Спокойни сме. Организацията върви нормално. Там, където възникват определени проблеми, веднага се вземат съответните решения. Бих казала, че доста добре върви организацията на тези избори. Да влезем вече в темата, свързана с машините, сметката за вота. Сиела Норма поиска от ЦИК 3 милиона лева повече. Защо? Не са малко тези пари. Какво може да ни кажете? На какво се дължи това повишаване на цената? Не са малко тези пари. Аз като член на комисията не съм участвала в комисията по ЗОП, която е водила преговорите. ЗОП по закон за обществените поръчки, да. Която води преговорите. Знам, че колегите доста пъти водиха преговори. Опитаха се по всякакъв начин да бъде намалена тази цена. Аргументите, които е изложил изпълнителя, който вече е определен за изпълнител, са били инфлацията и повишените цени. В крайна сметка ние поискахме становище от Министерството на финансите, тъй като разходваме публичен ресурс. И ни беше отговорено писмено, че ще бъдат осигурени средствата. Тоест договор е подписан вече или ще договорът бъде? Договорът все още не е подписан, но е взето решение от Централната избирателна комисия да бъдат определени за изпълнител, одобрен е договор и предстои. А мисля, че вчера пристигнаха всички документи, които са необходими по закон за обществените поръчки, за да бъде подписан договор. Тоест, макар и с 3 милиона лева повече, договор с Сиела Норма ще бъде подписан, за да има машини. Да, бяхме изправени пред ситуацията да няма машинно гласуване или да приемем цената, която беше намалена все пак от колегите. Така че не е точно 3 милиона, по-малко, мисля 2 милиона и половина, но ще бъде осигурено машинното гласуване. Добре. Колко машини имаме всъщност сега за местните избори? Да обобщаваме информацията лека по лека и организацията. В местните избори ще се гласува с машини в 9082 секции. 9082 секции. Ще има ли достатъчно време и ще стигне ли това време? Той е въпрос и към Сиела Норма също, но и вас питам по отношение на софтуера, неговото модифициране за местния вот. Софтуерът вече е готов, той беше предмет на друга поръчка. Да. В момента предстои да бъде предаден за удостоверяване заедно с машините, които мисля в понеделник изтеглиха в Министерство на електронното управление. Ние вчера ги осигурихме от склада, ще ги предадем днес на Министерство на електронното управление, Института по метрология и стандартизация, за да започне удостоверяване на съответствието. Тоест софтуерът е готов на практика, минава се през одит. Беше предмет на друга обществена поръчка, която приключи преди, мисля, десетина дни приет ЦИК решението. Но както стана ясно, всъщност софтуера за тези местни избори трябваше да бъде надграден от създателя на този софтуер Smartmatic, но тъй като те отказаха да сключат директно договор с Централната избирателна комисия, възложиха това на Сиела Норма. Казаха, че могат да работят в България с Сиела Норма или с информационно обслужване. Но не и директно с ЦИК. Не и директно с Централната избирателна аргумента комисия. Аргумента какъв беше или нямаше аргумент? Такава е политиката на компанията за България. Информационно обслужване отказаха, тъй като те обработват резултатите и не е нормално да бъдат и в началото и на края на изборния процес. И остана единствен възможен изпълнител Сиела Норма, но както казаха представителя на Smartmatic при срещата в Централната избирателна комисия, на практика Smartmatic, специалистите на Smartmatic работят по софтуера и го предоставят на Сиела. И той ще бъде готов на време, надграден. Да, да, да. Къде са машините в момента? Знаете, на предишни избори... Съвсем близо до вас. На предишни избори периодично излизаха информации. Тук се намират едни машини в частен склад и така нататък. Дайте да разгледаме тази тема. Къде са машините? Колко машините, тях се съхраняват? Всичките ли са там за тези 9082 секции? Всички машини, които притежава българската държава, те са 12837, така. Се намират в частен склад наистина. Те се съхраняват там от февруари месец, мисля, че са доставени първите, 21-ва година.
първите машини, които са доставени по договора за закупуване, който тогава Централната избирателна комисия е изключила, са доставени в този склад и от тогава продължава съхранението им там. Включително и сега продължава. Водихме разговор, както казах, с Министерството на финансите. При всяко ново правителство, независимо от това дали то е назначено или избрано от парламента, Централната избирателна комисия изпраща на Министерски съвет цялата документация, свързана с необходимостта и разходите, които прави Централната избирателна комисия за този склад и необходимостта да бъде намерен държавен такъв. Отговорността за това е по изборен кодекс е на Министерски съвет. Какво направи Министерски съвет? Да осигури. Министерски съвет за едно решение, мисля, преди една година, с което възложи на ЦИК да сключи договор за съхранение на машините в частния склад и осигури средства. Как се избират частния склад? Както казах, той е избран на времето, когато са доставени машините през февруари-март 2021 година. Там са поставени да се съхраняват, докато се произведат изборите април 2021 година. Като трайност какъв е? Сега сключения договор е с срок лятото, мисля, края на юни 2024 година. Кой ги охранява? Добре, че имаме частен склад, сключен е договор, Министерския съвет е взел решение, вие от Централната избирателна комисия да сключите договор. По възлагане от Министерски съвет, осигурени са средствата в бюджета на ЦИК. Колко струват? Всъщност това? Ами на месец, когато няма избори, е около 50 хиляди, 55 хиляди, мисля, без ДДС, найема за този склад. Когато има избори, се повишава цената, тъй като има логистични услуги по движението на машините в склада. А колко е тогава цената? Имате ли представа? Мисля, че се увеличава три пъти, но ние възлагаме в отговорност на изпълнителя. Три пъти, т.е. 150 хиляди? Да, да. Защо ви питам? Замислих се, всъщност, няма ли да е по-ефтино и да се спестят ни пари, независимо колко са, ние можем лесно да ги калкулираме от 2021 година до сега, а на месец по 50 хиляди лева. Мисля, имахме и доста избори, мисля, между другото. Мисля, че около 1 милион сме дали за съхранението и в частен склад. В частния склад за тези 3 години. Този 1 милион на практика, ако се съхраняват в държавен склад или там някакво държавно помещение, вероятно ще го спестим. Ами, може би не целия, защото трябва да има също охрана, поддръжка на хора, които трябва да бъдат назначени за поддръжка на тези машини. Но това се замисли, при всички положения ще е по-ефтино и ще бъде по-добре да се съхраняват в държавно помещение. Охраната на машините каква е? Откъде е тази охрана? От жандармерията. От жандармерията. Главна дирекция жандармерия охранява помещението, в което денонощно 24 часа. Денонощно 24 часа в склада, в който се съхраняват машините, се влиза само след разрешение на Централната избирателна комисия. Аз като заместник-председател не мога да отида и да вляза в склада, без да има решение на ЦИК да бъда допуснат. На цялата комисия. Да, предоставям го на охраната на жандармерията и всички останали лица, които работят в склада, сега вече трябва, мисля, вчера допуснахме представители на Сиела Норма и на Карго Партнер, за да започнат подготовката на машините, предварително минават през проверка в МВР и ДАНС, изпращаме списъка с лицата. Те ни връщат отговор дали следва да бъдат допуснати или не, дали има някакви прояви, за които те имат информация. И за лицата, за които получим отговор, че следва да бъдат допуснати, ние даваме разрешение да бъдат допуснати в склада. И още нещо по темата за машините, без да ви вкарвам в политическата риторика, но вие чувате със сигурност и това в някакъв смисъл рефлектира и на вашата работа от гледна точка на това да опровергавате, да обяснявате, да се стараете да презентирате машините, да се провеждат обучение, да обяснявате за въпросните кодове, за тях ми е въпроса. Още в пленарната зала сме го чували. Тук едни кодове... Едни приказки, кой на кого щял да даде кода, това нещо се превърнаща в политическа атака, критика по отношение на машините, допълнително се нагнетяват съмненията към машините. Ще стигнем така, и до протокола, но първо за кодовете. Винаги съм казала, че... Без да претопляме една манджа, защото тя е политическа и всички знаем това. Доверието в изборния процес трудно се изгражда и много бързо се разрушава. И изграждането на доверие в изборния процес по всички начини на гласуване е работа не само на Централната избирателна комисия, но и на останалите избирателни комисии, а на всички участници в този процес. Не мога да коментирам твърденията, че могат да бъдат раздавани кодовете общо взето наляво и надясно. Централната избирателна комисия полага всички усилия да охрани изборния процес, да осигури
висока степен на сигурност и на машинното гласуване, и на софтуера, изпълнява задълженията си по изборен кодекс да бъдат предоставен достъп до документацията и до изходния код на представители на партиите, така както е записано в изборния процес. Предстои, мисля, днес да вземем решението за начин, по който това ще се случи за тези избори. Така че повече коментари за това не мога да направя, да, но ще направя връзката с създадената временна комисия, за която... Само искам да кажа, да вметна, да отворя една скоба, защото това беше доста отдавна като политическа дъвка. Когато се заговори за кодовете, малко по-късно стана ясно, че всъщност всеки един код изходен ще бъде предоставен на представител на политическа формация. Да. И той, казвате, се предоставя днес, предстои вече за тези избори да се предоставя. Ще вземем решението за условията, реда за регистрация, за да може да бъде предоставен достъп до документацията. Кажете за временната комисия, сега че ви прекъснах. В началото на седмицата получихме писмо от тази временна комисия, от временния председателстващ, с което ни бяха поискани документите от 21 година, свързани с всички обществени поръчки, които са обявявани, с всички доклади, които ЦИК има, и всички резултати от проверки, които сме направили, свързани с машинното гласуване. Това е доста голям обем информация. Подготвяме го и ще го изпратим на тази временна комисия. По отношение Нека да се извърши проверката, за да се види какви мерки е взела Централната избирателна комисия. Тепърва, т.е. чакаме развитието по тези въпроси и съответно за изходните кодове и предоставянето им на представители на политическите партии. Сега, да теглим чертата и да обобщим. Машината в момента остава ли един прост принтер? Съжалявам, ако по някакъв начин въпросът ми няма да се възприеме нормално зададен, но машините се превърнаха в едни принтери така без протокола. Така е, и за тези избори отчитането на вота на избирателя, който гласува с машини, ще се случва чрез преброяване на отпечатаните от машината бюлетини. Тоест, отново имаме машини-принтери. Една различна бюлетина, просто принтирана от това от устройство. От машината, да. Извън, не знам дали ще си позволите да направите този коментар, но извън позицията, която заемате в момента в Централната избирателна комисия, това доколко е разумно от гледна точка на гладкия изборен процес? Всъщност, вие може да ми отговорите със сигурност и като представител на ЦИК в крайна сметка, защото си давате сметка и видяхте какво се случи на предишните избори с грешките в протоколите. Сега, при всички положения всички видяхме на предходни избори, когато резултата се отчиташе чрез отпечатване на протокола от машината, че става първо много по-бързо отчитането на резултата и се допускат по-малко грешки. Но така или иначе, в момента изборния кодекс предвижда по този начин да се отчитат резултатите и ние го изпълняваме такъв какъвто е. Така че така ще бъдат отчитани резултатите. Ще се преброяват резултатите и от машинните бюлетини, и от хартиените бюлетини по един и същи начин. Добре, пробойни останаха ли? Как като ви слушам, общо взето всичко върви по някакъв начертан план? Разбира се, да, да. Няма пробойни и във връзка с отчитането на резултатите да обърна внимание на това и се надявам наистина всички членове на секционни избирателни комисии да на време да се запознаят и с методическите указания и с протоколите, които сме подготвили. Снощи приехме методическите указания, тъй като вече от тази седмица, от събота-неделя, започват обученията от общинските избирателни комисии. Предвидили сме, много са подробни методическите указания, много ясно са разписани. Отделно ще бъдат отпечатани като приложение към тях образците на протоколите, за да могат, четейки методическите указания и начина, по който трябва да се попълват всички данни, секционните избирателни комисии да виждат протокола и графите в него, да им бъде по-удобно. Предстои да публикуваме на нашата страница електронния протокол, за да могат предварително да се запознаят с попълването в него. Предвидили сме, че този път числовите данни с резултатите от гласуването с хартиени бюлетини и с машини няма да се сумират от секционните избирателни комисии. Ще бъде попълнен. На практика протоколът е в две части. В едната част ще се попълват резултатите от гласуването с хартиени бюлетини, във втората част от гласуването с машинни бюлетини. И общия резултат ще бъде изчислен в изчислителния пункт в Общинската избирателна комисия, за да няма грешки при сумиране. Разсъждавали ли сте как и по какъв начин сега този път на местните избори, тези избори са чувало от експерти, като вас експерти, че са най-сложните избори в някакъв смисъл? Така е, защото гласуваме с 2-3-4 бюлетини. Да, на практика произвеждаме 2-3 или 4 вида избори едновременно. Как ще избегнете момента, в който да видите един
представител на СИК, например, на секционна избирателна комисия по телевизията, който той не може да говори български добре, не може да чете, не може да пише, обаче е член на СИК и взима и пари за тази работа. Да, възнагражденията на секционните избирателни комисии са повишени, всъщност, доста добри. Отделно сме предвидили допълнително възнаграждение за участие в обученията, за участие при приемането и предаването на протоколи. Съгласно изборния кодекс, членовете на секционните избирателни комисии се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции. В този смисъл вие не може да... Не можем да вземем отношение. Както така, за да проверявате нивото им на грамотност и... Не, няма как да се проверява. Надяваме се наистина да... на отговорността на членовете на секционните избирателни комисии за това, че отиват да свършат една важна обществена дейност. А партиите носят ли някаква отговорност всъщност? Не. Кого излъчват? То това е, между другото, един въпрос, който може би трябва да го позиционирам ясно на депутатите. Има изисквания в изборния кодекс, че членовете на секционните избирателни комисии трябва да владеят български език, но няма как да се проверява това обстоятелство. Да. Добре, благодаря ви, госпожо Матева. Аз ви пожелавам успех. Дано всичко да продължи да върви така по плана. Ще видим, разбира се, на финала на изборния ден. То не е на финала. Може би ден след изборния ден. Да, как ще премине целият процес? До края, до изборния ден ще призовавам. Нека секционните избирателни комисии да не бързат при отчитане на резултата и попълване на протокола. При бързането се допускат грешки, които след това много трудно се отстраняват. Благодаря ви много за това гостуване, за това, че приехте поканата ни. Лека работа. Още